Сигурно е един типичен ден за някои строителни инженери. Поне повечето, може би, така се чувстват. Като мен всяка сутрин, когато отиват на нови обекти. Показваме часът. Камерата. Оп. 5:20. Станали сме в 5 часа. Къде е дестинацията? Отиваме в Централна България. Там в едно село започвам изграждането на нови водопроводи. Кой съм аз? Инженер Русев. 35 години. Женен, с прекрасна дъщеря и прекрасна съпруга. И сега ще почнем да снимаме и да показваме един типичен мой ден. Първо видео, някакъв влог ли, как го наричат, не знам. Показваме колата. Какво имаме? Фактурки, книги за инструктаж, понеже е нов обект, канцеларски, това са ми за принтера, да, тонерите. Имаме около 330 км да изминем, надявам се до 7, глупости 7,5, 8,5, 9 да пристигнем, че не започват работа и нови машинисти. И така, след малко се прехвърлям някъде по пътя. А иначе, какво ще се изпълнява на обекта? Като стигнем, малко по-засече, не знам дали се чуваме хубаво. Имам всъщност два обекта, да не кажа 3 в момента, които са около Централна България. Аз тръгвам в момента от Варна. Както показах, може би се вижда там, че часът е 5:25 в момента, да се вижда хубаво. Изпълнявам инфраструктура, което ще рече водопроводи, улични канализации, улични асфалтиране и всичко свързано с доставянето на ВиК услуги, но не всякакви, а конкретно доставката до вашите домове на водопровод, на питейна вода, искам да кажа, на канализация. В това число се включват работа с често общини, както в тези два случая, частни инвеститори, работа с надзори, работа с доста интересни хора. И ще се опитам да покажа някои интересни, може би, неща, някои не толкова интересни неща, като в България. Имаме някои доста нетипични за останалия свят, как да кажа, с моята любима, в кавички, българска дума, привички. Но, ще видим. Едно по едно. Някъде трябва да започнем, това ще е първо видео. И общо взето все още не знам как ще ги структурирам, как ще ги правя, какви хора ще се говорят. И така, едно по едно. Важното е, че тръгнахме. Поредният ден, ставане рано сутринта, докато жена ми спи и дъщеричките ми още спят. Някой трябва да работи, но не се оплаквам. В никакъв случай не се оплаквам, защото аз си обожавам работата. Някой ще каже, че сега, че си измислям. Като се първо видео конспирация над завода. То даже не е завод, не знам какво правят. Тук на магистрала Химус от 2 минути 30 е та ярка светлина и не мърда. Сега ще се приближим до нея. Ще видите, може би малко по-добре. Това горе е луната, нали, да не станем на идиоти тотално, но това е някакъв дрон, самолет. Толкова много време не помръдна, чак ми е странно. Трябва да е самолет, но толкова бавно да се движи. Така ти.
голям дрон ли е, или са извънземни, и аз ти мога да преценя вече. И за какво ще стана въпрос. А ти са извънземни всъщност? Да. Само чакаме малките зелени човечета нещо да подадете да хвърлят. Гати. Гати самолета. Той не се движи, бе. Гати самолета. Стои на едно място. Как така, бе? Всъщност, вероятно заради мъглата, защото тук все пак горе има малко мъгла и може би се спуска супер бавно, обаче изглеждаше супер странно. Както и да е. Що си взехме едно кафенце. Ей, си бях казал, че след като се събуждам ще пия кафе минимум 1 час след като го изпия, за да не се чувствам изморен. Гледах един подкаст и някой обясняваше, беше лекар, смисъл, не просто да гледаш подкаст и някой умник да ти приказва глупости. Как е хубаво да пиеш кафе поне час, даже час и половина след като се събудиш, не веднага. И горе-долу сами се получават 50 минути, откакто съм се събудил да пия кафе. Да видим. Да видим. Ето един такъв самолет е там се вижда. Да, явно е заради мъглата и се предвиждат супер бавно, обаче изглежда много странно изглежда, защото все едно не помръдва. Аз се движих сигурно 5 км по магистралата и той е най-съща точка и не помръдва. Ето този самолет тук е по същия начин. Много интересно. Да, за първи път в интересен да виждам такова нещо. Ето. Самолет е, да, движи се, обаче движи с някаква супер бавна скорост, което ми е чак странно. Anyway. Вече сме 8 без 15. Закъснявам, което не ми харесва. Съм малко преди Търново. Сега ще обърнем камерата. Това съм и аз. Детското ми столче отзаре. След малко сме на обекта. И трябва да назнача нов машинист. Кача нова машина. Другият машинист се връща от отпуска. Сигурно сега няма да му се работи първите няколко дни. Стандартна практика. Трябва с техника да обсъдим неща по обекта, които трябва да направят. И някои казуси, които се оказаха, че ни предстоят. И ще видим. След малко ще се включим от обект. А преди това май ще се взема още едно кафе. Чупих едно без кофеин и общо не ме хвана. И вече сме на обекта. Долу ми идват камионите. Какво всъщност правим на този обект? Ще се изгражда, подменя по-скоро съществуващия водопровод, който е от Етернит. Това, което виждате на асфалтовите улици, е фрезовано трасето, къде ще бъдат положени новите водопроводи. Стария водопровод вероятно е отдолу на същото място, понеже така ги проектират днешно време, че паралелно до съществуващия се изгражда и новия, което е голяма глупост, но това ще се говори някой друг път по-подробно, а иначе това представлява едно изкопче за сградно водопроводно отклонение и имаме скали, което е много неприятен казус. Преди малко го разкопаваха, не знам виждали се е там, къде има една метална подцинкована тръба. Напред се заваряват тръбите. Ето тук показваме какво представлява едно сградно отклонение. Дълбочината на съществуващата подцинкована тръба е около 80 см. Съответно това ще бъде дозачистено и изкопано на монтаж 1,20 м до 1,40 м, според зависи как е в проекта, трябва да го погледна. Иначе тръбите стандартно, които се полагат, са полиетилен, висока плътност, 10 атмосфери, стандартни диаметри за селска среда 110 до 160. Този обект е по същия начин. Майсторите в момента лепят долу тръбите на тези черва, както обичаме да ги наричаме. Най-важното при тази заварка е следното нещо. Не знам колко добре се вижда. Този шеф. Този шеф. Ето тук сега са протъркали тръбата, но тя е заварена достатъчно добре, така че няма никакъв проблем.
Нещо друго много важно всъщност. Тръбите са производство малко реклама, но са абсолютно български. Не знам и тук виждали са PN10 SDR17. Това е отношение на стената. 24-та година, произведени преди 2 месеца. И машинките долу, където заваряват. Сега ще кажем 2 думи на майстора. Той ще ми каже как нищо не се получава стандартно. Това са тръбите, там е машинката. Горе камиона преди малко дойде. Изкупните дейности всъщност ще започнем сериозните утре. Там долу им обясняват къде са съществуващи отклонения. Техника бележи съществуващо, предполагам, положение на тръбите. Всъщност горе разкриваме отклонения. Чайте да покажа как се разкриват с гладни отклонения. Сега този обект е, както аз обичам да ги наричам, селски регион. Хем е по-лесно и удачно за работа, защото няма някакъв постоянен проблем, свързан най-вече с транспорта, както и на другия ми обект. В същото време проекта, който трябва да изпълним тук, е доста елементарен, но има си естествено на всяко място казуси. Както тук примерно очакваме скални изкопи, което доста ще забави процеса. И този целият фрезован асфалт, първата седмица го фрезовах. Ако друг ще покажа машината за фрезоване, която имаме. Това фрезоване асфалт, вероятно кметове и кметици, като чуят за фрезован асфалт и нещо им се случва на тия хора и се попълват всякакви дупки и всякакви села, което е нормално, също няма лошо в това нещо. И така. Ето това. Още едно такова изкопче. Горе разкриваме следващото отклонение. Сега да видим какво са намерили майсторите. Може пък някой гарне да намерят. Това е съществуващия кран, правим паралелно в него изкоп. Ето тук техника е белязал местоположение на, предполагам, това е друго съществуващо отклонение, не предполагам, а съм сигурен. Това тук са точки ПХ, ще рече пожарен хидрант, номер 16, отстояния от трасето и доста неща, които ще показвам, да им е интересно на тия, които са колеги и не само естествено колеги, които им предстои подобно нещо в населеното място. А то това е много кранче. Ти да видиш. Пусках да обяснявам тук. Да. Това тук е по регулация улица. Да бе. Няма проблем. И нищо, че е обрасло и току-що го чистихме с багера, но това се води улица, която ще бъде изграден водопровода. Там долу има улица. Но нищо де, това са стандартни проблеми в занаята. Горе в момента момчетата обикалят. Ето тук има една типична точка, трасирана. Така е, по камъни бележим, защото нямаме колчета, но няма значение. Действаме както можем. И след малко почваме да копаем. И ще се включим сигурно като започнем багера след малко. След малко подготовка. Иначе това е машината. Това е машинката.
50 и не знам коя година. И все още е в движение. Който е интересно. Но е факт. Още е в движение. Няма проблеми. Нали си играем тук с някакви нови багери. Я гледай, хората тук не са мръднали. На живото предаване преди няма и час се изваля доста сериозен като за лятото лятна буря, дъжд. Естествено всичко стана в кал. Отделно излезнаха скални изкопи, ще има чукане с хидрочук, не си умезето де. В същото време направихме и авария, естествено, с първата копка, защото никой не знае къде вървят старите водопроводи. Идва майстора, който от местото ВиК и казва: тук е водопровода, ама не съм сигурен. Викам: добре, тук трябва да копаем по проект. Давай, спокойно копайте. За да беше мигновена авария. Сега ще го правим, бе. Все пак са някакви елементарни етерници. Така. Рисковете на професията. На живото предаване.